Уважаеми зрители на предаването Стратегическо управление, на старта на 2025 година имаме много неща, върху които трябва да говорим, да дебатираме, но според мен правилното би било да благодарим на всички от тези, които участваха в нашето предаване през миналата година. Преди всичко представители на академичната общност, хора с експертизи в различни области. Поели сме отговорността за напред да продължаваме да работим с тях, да даваме отговори на въпроси, които всеки един от нас, който желае добруването на нацията ни, на българския народ, си задава в ежедневието. Вярвам, че ние ще намерим верния път да направим всичко това, което е нужно, за да продължим онова, което сме в голяма степен и наследили. За мен изминалата година, година на безброй противоречия, на впечатляващи, грозни сцени, ако щете и от трибуната на Народното събрание. Освен всичко, всеки един от нас в ежедневието си и възпитава. Трябва да възпитава своите наследници. Трябва да прави разлика между добро и лошо. Към момента ние не можем да отличим нито доброто, нито лошото. Виждате, че идеологически модели в ляво, в дясно, вече днес като че ли не съществуват, за съжаление. Нито лявото, нито дясното се развиват. Всички претендират за присъствие в центъра, а като че ли